времето всяка част от кожата е изписана с истории. Открийте нови измерения на красотата с фирмената маска за лице на Фъндаси, която стяга и намалява бръчките. Отворете опаковката и извадете маската. Разширете опаковката, за да образувате контейнер за вода. Добавете чиста вода или минерална вода с температура на стаята до водната линия. Свалете защитните филми. Поставете маската в контейнера с вода и я оставете да се накисне за 1 до 2 минути. Извадете маската и оставете излишната вода да се отседи за около 1 до 2 минути. Подравнете маската с очите си и внимателно я поставете на лицето, без да я опъвате. Стъпка 1. Натиснете маската в ъглите на очите, носа и устата с една ръка. Използвайте другата ръка, за да повдигнете внимателно маската нагоре, за да покриете напълно областта на бузите. Стъпка 2. Натиснете маската по долната устна, след това я разпространете надолу, за да покриете напълно областта на брадичката. Стъпка 3. Натиснете маската по долния ръб на веждите, а след това внимателно я разширете към челото, за да прилепне плътно към кожата. Стъпка 4. Затворете очите си и поставете маската около тях. Ако маската е твърде голяма за лицето ви, отрежете я по носогубната зона и долния ръб. След това припокрийте ръбовете на рязането, за да прилегнат. Изчакайте 10 секунди, за да се залепи маската напълно за кожата. Стъпка 1. Повдигнете по страните на носа си към ъглите на очите, за да намалите носогубните бръчки. Стъпка 2. Повдигнете от ъглите на устата си към ушите. Стъпка 3. Повдигнете скуластите си отдолу нагоре. Стъпка 4. Повдигнете по цялата си буза, за да помогнете на маската да прилепне по-добре към кожата ви. Оставете маската на лицето си за 30-40 минути, след което я свалете внимателно отдолу нагоре. Грижата е акт на любов към себе си. Дръжте кожата си хидратирана и стегната по всяко време и навсякъде. Забавно е да се види. Срещайте по-младата версия на себе си всеки ден,